Здравейте хора, ето го второто видео. Казах, че ще е по-различно. Ще познаваме футболен квиз с футболни отбори. Така, да започваме. Байер Мюнхен е първият отбор. Да. Добре. Арсенал. Челси, моят любим отбор. Бенфика, португалски отбор. Барселона, този е лесен, а всеки ще го познае. Ал Насър на Роналдо отбора. Роналдо между другото ще напуска Ал Насър. Ако не сте развали, Ман Сити. Валенсия. Валенсия е това. Испански отбор. Там е играл Любо Пенев, е легенда на Валенсия. Интер Майами. Реал Мадрид. И ако искате и вие може да познавате в коментарите. Разен Баушпорт Лайпциг. Това е. Борусия Дортмунд. Атлетико Мадрид. Моят италиански любим отбор. Милан. Динамо Киев. Много лесно. Добре. Ал Хилал. Ливърпул. Порто, португалски отбор. Пари Сен Жермен. Ювентус. Рома. Манчестър Юнайтед. Извинявам се за тръпането. Тук ми се тръпат. Монако. Уест Хем. Базел. Това е швейцарски отбор. Много ме кефи в клипчето. Оставете и вие лайк на моето. Наполи. Ако ви кефи в клипчето, натиснете лайка и се абонирайте. Бар Леверкузен. Аспирините. Както имам прякора. Севилия. Сега нямаме грешка. Шахтьор Донецк. Вече почва да стават по-трудни хора, така че Астън Вила, но аз ги знам всички. Почти. Ще направим още един по-труден квиз. Палмейрас, това е бразилски отбор. Пишете коментар, моля ви, и се абонирайте и лайкнете видеото. Моля ви, много ще
Аякс. Много ще им помогне, ако се абонирате и споделяте видеото. Марсилия, това е френски футболен отбор. Моля ви, абонирайте за канала. Фейнорд, нидерландски футболен отбор. Скоро там отиде Стърлинг, Рахим Стърлинг. Копенхаген. Брюш. Тотнам. Брюш са белгийски футболен отбор. Това е Тотнам Хотспър. Английски, лондонски футболен отбор. Тук игра Ивелин Попов в септември. Москва ли как бяха? Спартак Москва, верно. Извинявам се, тук го сгреших. ПСВ Айндховен. Оукланд FC. Те играха на световното клубно, затова ги знам. Лил, както искате им казвайте, френски отбор. Лацио. За сега имаме само един непознат от 43 отбора. Галатасарай. Динамо Загреб. Аз съм много добър на футболния отбор. Ще има и за държави такова видео. Реал Сосиедад. Аз съм футболна енциклопедия. Така че да. Олимпик Лион. Много ми е лесно. Между другото, много ми е лесно. Виляреал. Много ми е лесно. Хора, много ми е лесно. Монтерей. Отбора на Рамос. Мексикански отбор. Само казвам Нюкасъл, както искате ми казвайте. Да. И това беше, хора, от днешното видео. Ще направя още, така че да. До следващия път.